Здравейте, четящи и четящи хора! Това е първото ми видео и се надявам да ви хареса, защото ще си говорим за една уникална поредица. И това е "Имало някога едно разбито сърце" от Стефани Гарбър. Мисля да ви направя ревю за всяка една книга по-отделно. Не мисля да ви спойлвам, защото не искам да ви прецакам приключението, което ще изпитате, когато я прочетете. И се надявам да ви хареса. Тук се развива действието в великолепния север. Наистина уникално място, което е като извадено от приказките. И то наистина е приказка. Но вместо да имаме само рицара на белия кон, ние имаме и белязания рицар, който мисля, че всички ще предпочетем повече. Нека да си поговорим за първата книга от поредицата. И преди да съм започнала, искам да ви дам два съвета, които мисля, че ще ви помогнат доста. Ако си вземете първата книга, си вземете втората. А ако си вземете втората, задължително си вземете третата. Това е задължително с главно "з", наистина. Ако не ме послушате да си вземете първата книга и след това втората, по-добре ме послушайте да си вземете втората и третата заедно. В комплект. Е така. Защото края на тази ще ви остави просто без думи, без дъх и няма да искате да четете нищо друго, освен тази книга. Втория ми съвет е да прочетете поредицата "Каравал" преди да почнете тази. Защото в нея има появяването на Джакс, който е главен герой тук, и ще разберем повече за орисиите като магични същества и ще ни бъде по-лесно тук. И според мен тук в първата книга имаме спойлери за финалите на легендата и финал от Стефани Гарбър, поредицата "Каравал". И ако не искате да си спойлнете какво се случва в тези две книги, прочетете първо тези две книги, а след това тази книга, защото не мисля, че ще искате да се развалите от удоволствието. А "Каравал" е една поредица, която не бива да подценявате и трябва да я прочетете задължително. Нека да ви покажа колко са красиви. Макар че нямат цветни порезки, поне моите нямат цветни порезки, са пак уникални. Вижте гръбчетата. Вижте, не гръбчетата. Задни. Отзад. Гръбче и гръбче. Нека да започнем с синята любимка. И това е "Имало някога на разбито сърце". Историята се разказва за Еванджелин Фокс, която вижда, че нейният любим ще се жени за друга. Тази друга е Марисол, нейната доведена сестра. Тя отива в храма на Джакс и в замяна той да спре нейната сватба, тя ще трябва да изпълни 3 целувки. 3 целувки, с който, където и когато той си поиска. Странно, нали? Ами не е странно, защото Джакс е Орисия и е принца на сърцата. Ако някой го целуне и да има късмета да не е истинската му любов, ще умре. Наистина. И до този момент Еванджелин, тя се съгласява естествено, защото обича Люк. Аз намразих Люк, защото имаме тропата за изневяра и той е по-лук. И след това, тъй като излекува на раненото си сърце, тя се превръща в статуя. И сега те питате защо се превръща в статуя. Ами за да спре сватбата, Джакс ги превръща в статуи. И тя не пожелава такава съдба никога, тъй като тя е толкова добричко момиченце, толкова наивно. Но всъщност за тази убивка се крие една готина главна героиня, която мисля, че ще харесате. И се превръща в статуя вместо тях. Отровата, другата Орисия, която ще срещнете в легендата, я спасява. Да, спасява я. Благодарение на Джакс. Ето пак този Джакс. И той има големи планове за Еванджелин. Имам предвид Джакс. Джакс има големи планове за Еванджелин. Тя трябва да отвори една арка на Валор. Тази арка ще освободи или най-големите съкровища, или най-ужасните създания, създавани някога.
Тук се срещаме с Хаоса, който ще помогне в тази мисия. Хаоса, аз си представих, че е някакъв старец, но той всъщност е бил доста готин персонаж. И искам той и Лала да имат нещо повече. Моля те, Стефани Гарбър, напиши книга за Лала и Хаос. Няма да му кажа истинското му име, защото ще си спомняте какво се случва в третата книга или в втората книга. И историята за Еванджелин тук в тази книга е възможно да завърши за най-голямото щастие или пък с най-ужасната трагедия. И заживели вечно щастни. Тази книга се отговаря точно на заглавието. И наистина са заживели вечно нещастни, защото край е отвратителен. Отврат. Ама вие не знаете какво значи отврат. Не, вие наистина не знаете какво значи отврат. А ако смятате, че предателството е нещо гадно, не сте чели такъв край. Просто не сте. Не сте подготвени за това. Въоръжете се с кърпички. Аз не ми трябваха, но на мен ми трябваше въздух. Трябваше да се въоръжа с въздух. Защото ми спря. Кръц. Еванджелин, какво направи ти? И Джакс. Как може да си толкова страхотен и да си злодей в тази история? Тук приключението продължава. Еванджелин още не е отворила арката на Валор. Те търсят ключове, с които тя ще се отвори. Тези ключове могат да те върнат назад във времето, ако ги обединиш. И можеш, ако се върнеш назад във времето, да промениш един минал момент. И точно тук се случва най-ужасното нещо на света. Да. Ще разберете защо. Чувствата между главните герои се подсилват. Химията между тях е осезаема, нетърпима. Тук има сцени, които не търпят отлагане и сега ще ви кажа един цитат, който просто ще ми се запечата в мозъка за цял живот сигурно. Боли, Джакс. Знам, любов. Ще те отведа на по-безопасно място. Как да не го заобичаш този човек? Как да не го заобичаш? Как? Той нарича първо лисичка. После любов, после ниличка. И аз, ако бях на мястото на Еванджелин, я щях да се влюбя в Орисия. Най-голямото правило е не се влюбвай в Орисия. Тя точно това и прави. И аз бих го направила. И аз бих. Ако бях нейно място, и аз бих го направила. Ми да. Защо не? Не виждам нищо лошо в това. Всъщност, началото на книгата заради края на тази книга, тя се чуди дали да му се довари точно заради тази измама. След като прочетох третата книга, да ви кажа, предпочитах финала на тази. Предпочитам един герой да беше умрял. Да, наистина. Съжалявам. Предпочитам този герой да беше умрял, защото ми се пречка в третата книга. Ужасно много ми се пречка този идиот. Да, наистина много ми се пречка. Аполон. Този Аполон. Ненавиждам го. Мразя го. Той е чиста пречка. Аз не харесвах Кит, защото беше пречка между Кай и Пейди, но този вече преминава границата. Не, този самовлюбен глупак. Да, наистина. Аз Кит го харесвам. Вече го харесвам, защото разбрах някои части за новелата му. Но този няма шанс да ме накараш да го харесвам. Отврат. Той е самовлюбен идиот. Да. И това беше моето ревю за тази поредица. С една дума, прочетете я. Прочетете я. Задължително. Ама задължително с главни букви. Каплукс. И това беше ревюто. Надявам се да ви е харесало. Ако случайно искате да му подкрепите, харесайте видеото, напишете в коментар дали бихте прочели поредицата и дали ви харесва самото ревю и какво искате да виждате за напред в моя канал. Чао!